Добре дошли отново в моят YouTube канал. За тези, които не ме познават, аз съм Йоана и поствам видеа на тема мода, грим, пътувания. Така че ако тези теми са ви интересни, моля, абонирайте се за канала ми. Днешното видео е планирано от около 2 месеца, но нямах възможност да го снимам, понеже не бях в България. Всички тези пакети са тук в апартамента ми в България от 2 месеца, недокоснати. В тях има дрехи от марките на популярни българки. Ще ги спомена кои са. И ми е много интересно да видя за какво става въпрос, какво е качеството, съотношение качество-цена. Така че, ако и на вас ви е интересно, продължете да гледате. Да видим какво е първото нещо, което хванах. Коя марка е. Нямах абсолютно никакъв проблем с доставките от всяко едно място. В рамките на 2 дни мисля, че всичко беше пристигнало. Така че от гледна точка на доставка никакъв проблем. Това е от марката на Николета Лозанова, NL for You. Поръчала съм си комплект, даже и не си спомням какво съм си поръчала. Какъв цвят е? Бяло. Много интересно. Поръчала съм си комплект от Sport & Soutien. Ето как изглежда. И парашки, съответно. Започваме направо с тежката артилерия, белото. Така, първо впечатление. Материята е много мека. Тези ластици са стегнати. Изглежда качествено. Изглежда като качествено бело. И мисля, че ще е приятно за носене. Цената на този комплект. Къде мога да я видя? Ще трябва да проверя цената и ще я изпиша някъде по екрана. Защото тук не я пише. Но ще пробвам и ще ви покажа как стои, дали отговаря на размера си и въобще... Ох, това е май прозрачно. Ами ще се опитам да ви покажа колкото мога. Но като цяло първото ми впечатление е, че белото изглежда качествено, материята е мека. Цената очевидно, се спомням, че не беше ниска, но все пак тук плащаме и за... бранда, тя създаде този бранд, използва името си за него, така че е нормално, когато популярни личности правят марки, да цената да е малко по-висока, това е съвсем нормално. Да видим как стои. Ето как стои комплекта на тялото. Много ми харесва, много е удобен, плътът е супер мек и се отговаря абсолютно точно на размера. Аз съм размер M, комплекта е M и ми заспа. Тук в горната част плътът е двоен, а в долната част е единичен. И единственото, абсолютно единственото, което като критика мога да кажа, е, че когато видиш на живо комплекта, тази част изглежда по-бяла от тази, тъй като тази леко прозира. Но не е нещо фатално. Както казах, много е приятен и удобен и с удоволствие ще го нося този комплект. И напред към следващия артикул, който е, да видим на тия марка. Това е от уеб-магазина на Биляна Йотовска. Как се казва марката? Просто Биляна Йотовска, спортни облекла. Наистина не си спомням какво съм поръчала. Един спортен топ. Леко баскетболен тип. Ето как изглежда. Интересен модел е. Има съчетаване на материи. Качулката е подплатена. Има отзад хаштаг Биляна Йотовска. Може да видите хаштага и. Принта също е хубав. Не от тези, които са просто залепени. Когато изперете дрехата, стават на нищо. Добре, добре изглежда. Също изглежда добро качество този подник. Модела мисля, че е интересен. Аз си падам по такива тип баскетболни дрехи. Да пробвам. Ето го и подника от Биляна Йотовска. Харесва ми много. Самия модел ми допада и изработката също ми харесва. Това отзад също е много приятно. Хаштаг Биляна Йотовска.
трябва да се носи очевидно отдолу с някакъв друг потник. Може би по-подходящо би било да бъде... Сега съм с сутиена на Николета, но... Не с сутиена на Николета, а с сутиена от марката на Николета. Но като цяло ще бъде по-добре да се носи с, може би, бяло потниче, с тънки презрамки и отгоре този потник. Но като цяло ми харесва 6 точки. Добре, до тук добре, продължаваме с следващото. Тук имаме кутия, не знам какво е. Мекс. Имаме, ето, по този начин изглежда пратката от Мекс в кутия с панделка. Доста добре е направено, в смисъл... Когато получаваш нещо в кутия, винаги то ти дава усещането за лукс. Сега отваряме да видим дали и вътре положението ще е такова. Ето има и кутия. Поръчала съм една рокля. Така. Значи първото нещо, ако трябва да съм искрена, което ми прави впечатление, ето тази верига, която според мен изглежда много евтино, но това е лично мое мнение. Просто е много странна лека и цвета е малко странен, както и да е. И да видим изработката. Това е една черна рокля. Плътта е изкуствен, смисъл, което не е задължено нещо лошо. Много, дори дизайнерски дрехи са направени от изкуствени материи. Има копчета, тук там е стърчат кончета, което да кажем, че също не е кой знае какво. Все пак не става въпрос за някаква скъпа марка. Отзад има цип. Изработката определено не мога да кажа, че е вишпилотаж. Има дефекти. По-скоро има несъвършенства. Ето може да видите как е, не знам дали се вижда, но как е зашито под гънато тук. Не е нещо фатално, със сигурност. Иначе самата рокля има подплата в частта на бюста. Надолу продължава без подплата. Тук има цип, цепа. Работи, това е добре. Но ето примерно нещо, което на мен лично не ми харесва, е, че ципа и тази верига тук не са един същ цвят. Това са детайли, но са показателни и по принцип не е нужно да си купувате скъпа дреха, за да изглежда една дреха скъпа. Но и обратното не е, някой път скъпите дрехи изглеждат евтино, въпреки това, че са качествени материи. Тук в случая мен лично ме дразни този факт, но това е моето мнение и съответно не всеки би се издразнил на това нещо, но ще пробвам и ще видим как стои. Ето е роклята от Мекс. Значи тук не знам дали правилно съм го направила, но нещо странно ми изглежда и не знам как трябва да стоят тия вериги. Наистина може в мен да е проблема, но не ми допада как изглежда тия вериги. От първия момент нещо не съм им фен. Тук може би трябва да ги наглася някак си по... Добре, както и да е. Като изключим, нали, веригите, роклята отпред изглежда добре. Става ми, но отзад имам леки притеснения и те са свързани с ето това набиране на ципа, което на мен лично не ми допада и дори да я дръпна, като се раздвижа, той пак се набира, ето как става това нещо, което не е много готино. Като цяло тази рокля е по-скоро от евтината страна на нещата. И не съм убедена, че бих я сложила. Харесва ми идеята за модела, харесва ми как е изрязана тук, но също може да се види, че... Виждате ли, че не е симетрично изрязването? Тук е по-надолу ъгълчето, тук е по-нагоре. В смисъл, просто това са дребни детайли, но
Може би аз съм прекалено претенциозна, на мен ме правят впечатление. И не е моето нещо. Иначе пак казвам, модела не е лош, напротив, хубав е, идеен е, но изработката е можело да бъде малко по-добра. Обикновено дрехи в M размер ми се спиват перфектно, защото аз имам точните мерки за M размер. И тук това набиране също не е окей, като се има предвид, че аз съм 1,77 м и според мен, ако е някой по-нисък човек, това ще стърчи още повече. Пак казвам, опитвам се да го дръпна, но когато се раздвижа, ето какво се получава. Без никакви лоши чувства, тази по-скоро не бих я носила. И сега последния артикул, се сещам на коя марка е, защото само нея не съм отворила още, е марката на Златка Райкова, Bless by Златка Райкова. Ето как пристига в такава турбичка. И какво съм поръчала? Искам тук да подчертая, че ми беше малко трудно да поръчам от нейната марка специално, защото доста от продуктите, артикулите в уеб магазина бяха изчерпани. Всъщност, нещата, които най-много ми харесаха, ги нямаше и наистина доста от нещата бяха изчерпани. Може би съм хванала такъв момент, но ето успях накрая да поръчам една тениска. Ето как изглежда тениската. Тук има детайл на ръкава. Бяла, тя даже е подобна. Да забележим. Сега мога да направя директно сравнение, тъй като по случайност нося блуза, която е с пак такъв тип апликация. Тук апликацията е пришита отделно, т.е. това е било една бяла тениска и те са зашили отгоре тази апликация с това мечеле, зайчеле, някакъв хибрид. А тук, примерно, на тази, която нося, това е избродирано върху самата материя. Тоест, не е залепено, не е зашито отгоре, а е избродирано върху материята. Тук това е зашито отгоре. По самата изработка не мога да кажа нищо особено, тъй като все пак това е просто една тениска с няколко неща пришити към нея. Това също е съответно зашито отгоре. Тук тази част също. Всъщност това е една най-обикновена бяла тениска, към която са пришити детайли, в което няма нищо лошо. Идеята е креативна, на мен ми допада, да пробваме и да видим. Ето как стои тениската. Както казах, на мен модела ми допада, харесва ми този елемент с пайетите. И не мога да кажа кой знае какво, защото това е просто една бяла тениска. Виждате как стои, по-свободна е, такъв е модела, бих я носила с удоволствие, не е скъпа, така че за мен тази тениска също е approved. Това беше всичко от мен за днешното видео, надявам се да ви е било интересно. Вкъщи между другото е толкова топло и затова NL4U влезе в действие. Това ми е любимото нещо от нещата, които пробвах днес. Няма как да съдим марките от един артикул, от една тениска или рокля, затова ако видеото ви е било интересно, мога да поръчам още неща и да ги пробвам, за да ги видим заедно, дали са хубави. Също така, ако се сещате за още марки на популярни българки или българи, моля оставете ми коментар, ще се радвам да поръчам и от тях. Това беше от мен. Чао, до следващото видео!